Така хора, може да влезем хора в Инстаграма на брат ми, да видим той с кое момиче си пише, защото знам му паролата. 1, 2, 3, 4. Мале, фак. Добре. Малко е такова, но няма нищо. Сега ще ви покажа хора едно нещо. Той с къде си пишеш, бе, брат? С кой си пишеш? Чакайте малко. Чакайте. Ето ви. Мале. Хора. Добре. Стига, бе. Вижте. И аз се казвам буквално А. О май гет. Добре. Значи, хората си писли твърде много. Мале. Хора. Това вече невъзможно. Сега ще ви покажа още едно момиче. Ето и аз буквичката Но. Ето че. О май гад. Добре. Мале. Да. Това хората тук те не са качещи добре, ама и тази ма дразни хора, и тази твърде много ма дразни. Мисля да е букна, но не, то ще разберем.